че нещастна съм самотна и обична. Мъките си аз да забравя, че нещастна съм самотна и обична. Едно ще ти... Кобе, не е ли харесва, бе? Кобе, къде, а? Нещо по-леко да е, бе, майко. Айде, кажете, бе, каква весела песента е, бе? Стани лудо, стани. Не, младо, чушката люта. Боже мой, не ми идват на кара такива веси. Не, бе, така пивачка си, пък не отидат на къл. Руска си вода налива вода разлива, налива вода разлива, с бистрия сълзи долива. Так, родно. Руски ли мари хубава, защо си вода наливаш? Защо си вода наливаш и аз със сълзи доливаш? Юли, да е първо програма. Първо сега ще гледаме телевизия. Този пак има ли? Та се отправя до нас. Мача. Тия мача. Днеска пак не е за мача. Стойката му очарователен мъж. Той радио много тихо се чува. Много е щастливка, той е умен. Грозна думаше, гроздолю, буко най-грозна, срами люби сраме. Мегдани сляза да слушам грозно. Аз не може да спя ракета, че ваш стъкло да документирам. Кога са нази куртуват, какъв е хубав то стоян, какво му я грозно булчето. Времето казвам, да. Е първо. Изпрати хабир на вашти, ни грозно на наши, както ние двама събраха да дойдат да ни разделят. Какво са, вали? Пак тъжно. Не ми идва на къла весело и това е. Ма да не ще весело. Най-веселото е на здраве. На здраве, ма? По-весело. Моето следваща празна. Ай, на здраве. Аз съм налила към... Значи аз съм изпила вече ракията, почвам бирата, дей бирата. Айде, ти се от матап не разбърна се. И така че не ти се свили. Сега ли е?
Аз имам стига. Не, аз не Пинал, айде не пияма пинал. Само защо съм пиян, бе. Никога не съм те виждала пиян. Гаден съм си. Споменахме преди малко много година, като бяхме у нас, като спахме на готойните. Ти спай, кой друг бе? Нямаше тогава документация да снима, да се види. Да, Самичък, ма чак се спана покойно. И кой друг беше, че спаха? Самичък ми, с кой да спа? Данчо ли беше? Коя година беше ти, бе? Ами много, да, ама не сте сега стана дума да се сеча. Преди ли да Да, не, как да го справя? Не преди, защо? Преди, защото тък му отидехме в Лазур. Да.